Здравейте, YouTube! Сега ще покажем един клип, който се нарича Заря 2. Аз сега преди малко пуснах за една заря, която направих. Проверих и ви показах как се правят. Но сега съм в съответния сервер. Ще говоря малко по-тихо, защото майка му ще ме спът. Така... Направил съм с платформа всичко. Ето разпределителите, които ще пускат платформата, всичко, стълбички. Там в сервера беше ден и аз ще го направя ден. Ще стане много по-заребяващо и много по-яко. Готови ли сте? Да започваме. Фак. Айде, полети, бе. Басила. Така, намерих се удобно местенце. Някой има Майнкрафт сервер, да им пише, ако иска да му направи такава заря. Но съмнявам се той да не може. Само ми трябва един геймод самотъв. Така, това беше всичко от мене. Чао и лека вечер.